Дами и господа народни представители, драги журналисти, гости, тук от тази трибуна през 2005 година аз казах, че българският национализъм е незаобиколим фактор в политиката. Прав ли бях? Има ли някой от 2005 година тук? Прав бях. Предупреждавам и съветвам още в началото на словото си ръководството на ГЕРБ да не спекулира с никакви тройни коалиции, защото ще се сблъска с твърдия отпор на Атака. Тепърва ще опознаете страданието. Престанете с глупостите, спекулациите и интригите си. Достатъчно ги правихте по времето на вашето управление. Достатъчно купувахте депутати. Достатъчно мамихте, крадохте и рекетирахте българския народ и бизнес. За мен тази част от залата тук, тази част, цялата, заедно с тези хора от служебния така наречен кабинет начело с лицето Райков, са от тук нататък обекти на прокуратурата и следствието, нищо повече. Преди 3 месеца хората излязоха на площадите и събориха корумпираното и некадърно управление на ГЕРБ. Казаха долу. ГЕРБ абдикира. Великото в кавички ръководство на ГЕРБ, което много се тупаше в гърдите, избяга от отговорност. А сега говори за отговорност. Аз, господин Сидеров, винаги съм заставал с лицето си, когато правя нещо. Не съм се крил като вас, когато купувахте депутати чрез вашите пионки тук в залата. Винаги съм заставал с лицето си пред хората, пред народа, пред пленарната зала и съм защитавал идеите си така, както умея. Аз умея, знаете. Така че престанете с спекулациите, престанете с интригите си и си дайте ясно съзнание къде сте, какво сте, какво направихте, за какво ще отговаряте. Защото народът даде... Народът е много мъдър, за разлика от някои псевдополитици, псевдопатриоти, които нарекоха избирателите лумпени и прости хора, защото не са ги избрали в парламента. Аз казвам от тази трибуна, българския народ е много мъдър. Той не даде властта нито на ГЕРБ, нито на БСП. Той постави Атака като свой коректив, като своите очи и уши. И ние ще бъдем този коректив. И ние ще бъдем вашия кошмар. Не само вашия, защото вие крадохте и сега ще отговаряте. И вашия от тази страна. Защото сега вече виждам съглашателството. Преди малко Борисов каза, че ще подкрепя Орешарски. А говори за съглашения. Кой ще подкрепя Орешарски? Борисов. Аз не съм казал, че подкрепям нито Орешарски, нито Баденов, нито Лешников. Аз няма да подкрепям фигури. Аз няма да подкрепям силуети, няма да подкрепям харизми. Аз ще подкрепям само действия в интерес на българския народ. Така пише в клетвата, която преди малко всички вие произнесохте. Нали я произнесохте тази клетва? Или тя не важи за нищо за вас? В интересите на българския народ. Колко пъти ви казах от тая трибуна тук? Следвайте интереса на българския народ, иначе ще паднете и ще боли. Не, хилихте се точно както сега. Все още се хилите самодоволно. Колко пъти ви казах, работете за доходите на българския народ, работете да изгоните монополите, изгонете тези чужди фирми, които изнасят златото на България и печелят милиарди. Не, вие се хилихте самодоволно и смятах, че сте вечни и непоклатими. Сега усмивките ви леко по леко ще замръзват. Особено когато ще пишете показания за вашите деяния по време на управлението си. Но, веднага казвам едно голямо но. И съобщавам на всички, и на журналистите казвам много ясно, да няма никакви спекулации. Атака няма да подкрепи никакво правителство в този състав на този парламент. Казвам го ясно, повтарям го и ще го потретвам и ще го повтарям десетки пъти, колкото пъти е нужно, за да прекратят всякакви спекулации и всички спекуланти. Ние не можем да имаме нищо общо с ДПС, която за нас продължава да бъде антиконституционна партия. С ДПС работеше ГЕРБ през цялото време. Не пипна нито един управник на ДПС по време на своя мандат. Нито един министър на ДПС не беше разследван и отиде в затвора. Нито един от управниците, които вършеха полицейства и на така нататък. Нито пък някой от БСП, от предишни правителства и от по-предишни правителства. Всичките получиха политически чадър. Както получиха политически чадър всички, които се опитваха да смачкат Атака през тези години.
Защото през цялото това време, 4-годишния мандат, ГЕРБ отвътре разбиваше групата на Атака, купуваше депутати, крадеше ни и поощряваше отвън други врагове да работят срещу нас. Това обаче не успя. Това се провали, този план. Защото през 2005 година Георги Първанов съобщи в един чужд вестник, че ще унищожи Атака. През 2006 година пък Борисов даде обещание в американското посолство, че ще унищожи Атака. Много сте унищожителите на Атака, но сте некадърни. Не ви стигат силите, не ви стигат уменията, не ви стига мъжеството и се провалихте. Затова народът каза ясно: Атака ще бъде в парламента и ще следи за всичко, което става в правителството и в парламента. Ще бъде контрол, ще бъде гарант на тези хора, които излязоха унижените и оскърбените. Ние сме техните представители в българския парламент и ние ще браним техния интерес. Няма да защитаваме лобистки кръгове, както правеше ГЕРБ, няма да защитаваме олигархични кръгове, нито пък интересите на чужди държави, както правиха всички други партии тук присъстващи в парламента, с изключение на Атака. Ние сме изключението и ще останем изключение в българската политика. Ние не сме създадени в щабове на генерали, ченгета и посланици. Ние сме създадени от желанието на българския народ и сме автентичната партия, единствената в този парламент. Ще бъдем такава до край и всички вие ще се уверите, че ще бъдем такава до край и ще пресечем тези долни спекулации, които сега вървят, че сме се спогодили с някого. Не се спогаждаме с никого, освен с интереса на народа. Какво предлагаме? Готови сме вече с промени в енергийния закон, защото хората, които излязоха на протести, искаха цените на тока да паднат. Къде са монополите? Те са пак тук и пак не ограбват. Защо не ги махна ГЕРБ? Защото не посмя, а може би защото получаваха рушвети от тях. Защо не ги махнаха другите правителства преди това? Не знам, нека да отговарят. Ние сме за изгонване на чуждите монополи веднага от България. Този, който е на власт, изпълнителната власт, защото ние имаме 7,33%. Когато имаме 37%, аз ще сложа плана Сидеров и ще кажа: работим точка по точка по него. Сега ще ви гледам на вас сира и ще бъда контрол и гарант, че няма да изкривите нещо по пътя на интересите, лични, партийни и олигархични. Това ще бъде Атака. Гарантирам ви го, ясно ви го казвам. Трябва да се направят няколко неща много важни веднага. Да се свалят сметките за тока. Имаме тези предложения. Този, който ще бъде премиер и министър-председател и кабинет, ние няма да го подкрепим. Няма да гласуваме и за председател сега, който бъде предложен от ГЕРБ, БСП и ДПС. Няма да предлагаме и заместник-председател. Ние не сме за постове в Народното събрание. Не искаме заместник-председател. Избирайте си го. Имате си достатъчно гласове. Народът ви даде достатъчно мандати. Споразумявайте се помежду си. Правете каквото трябва да правите в интерес на народа. Посипете се с главата с пепел. Покайте се за това, което правите и си влезте в ролята на народни представители. Направете полезните за България неща. Всички ще ръкопляскат и Атака ще каже: да, правилно. Ако не ги правите обаче, Атака първа ще каже: долу, оставка, протести, избори. Първи ще изляза навън и ще поведа протести, ако следващото правителство, което е да е то, пак повтарям, ние няма да подкрепим нито едно предложение за председател на парламента, откъдето и да идва то. Няма да предлагаме заместник-председатели в това ръководство на този парламент. Няма да подкрепим нито един министър-председател и кабинет, от когото и да е предложен той. Ние ще гледаме какво ще прави този, който получи вод, който състави кабинет и който тръгне да управлява. Ще искаме, ще настояваме и ще се борим с корупцията. Аз държа да работим с корупцията така, както досега не се е работило. Ще излязат наяве всички далавери, правени от предишни правителства, начало с служебния кабинет, който направи няколко сделки вече и там има хора за следствие. Кабинета на ГЕРБ, предишното тройно управление и по-предишното и по-предишното. Както виждате, мъдрия и балансиран и много справедлив български народ не допусна в парламента тези, които колонизираха България през 1997. Костовци, сини и други там разновидности. Не ги допусна. Каквито и усилия да правиха те, каквито и хватки да правиха и каквито споразумения да правиха и да се споразумяваха с ГЕРБ,
те не успяха да влязат, защото българският народ вече осъзна, че ние живеем в колониално робство, както пише на корицата на Пламен Сидеров. И че това колониално робство може да бъде премахнато само с решителни действия, които са изгонване на чуждите монополи, връщане на златодобива в български ръце, връщане на печелившите сектори в български ръце, защото само за 2011 година бедните, обедняващите, мизерстващите българи са оставили в касите на чужди вериги, монополистки, 28 милиарда левчета български. 28 милиарда, дами и господа. А целият републикански бюджет за тая година същата беше 18 милиарда. За какво говорим тук? За европейски ценности, за 2020 и други такива дъвки. Престанете с дъвките, слезте на земята и вижте какво е положението. Положението е трагично. Ако не се направят решителни мерки, ако не се повдигнат доходите на хората и то на най-ниско платените. Аз не знам, тук сред гостите сигурно има дипломати, има представители на богати държави, които ограбват България и я колонизират. Искам да им кажа на тях, че в България има 583 хиляди пенсионери, които живеят с минимална пенсия от 145 лева. Дами и господа, представители, превъзходителства. 145 лева на месец. Това са 73 евро. Запишете си го някъде и си запишете отдолу на месец, не на ден, на месец. И предайте на вашите правителства, че в България повече от половин милион души живеят така. И се заинтересувайте най-после от това как живее народа в България. Не дейте да идвате тук с надути бузи и да ни обяснявате как се прави демокрация от Брюксел. Елате да видите как живее българския народ. Елате да видите как живеят инвалиди, които не могат да си купят лекарства и не могат да си вземат асистент. Елате да видите как живеят 2,5 милиона пенсионери, които са работили цял живот за България. И тогава ни учете на демокрация. През всички тия 23 години вие, представителите на Европейския съюз, не казахте една дума за корупцията в България, за ограбването, за приватизацията, за колонизирането на държавата, която ни превърна в страна от третия, не четвъртия, от петия свят, защото в момента нашите доходи са по-ниски от доходите на редица африкански държави. Нищо не казахте по този въпрос, само припявахте едно и също. Реформите, реформите, реформите. Кои реформи? Които ни загробиха, които не превърнаха в най-бедната и най-нещастна държава в Европа. Тези реформи, ние от Атака, българските националисти, казваме не на тези реформи. Ние искаме приватизацията да се разгледа от начало до край. Ние искаме концесионните сделки да се разгледат от начало до край и да бъдат прекратени тези, които ограбват по няколко милиарда на година от нашите златни находища. И това го знаете всички, не си правете оглушки. Десетки пъти го казвах от тая трибуна. Десетки пъти казвах: Борисов, прекратете тая концесия. Мълчание. Защо? Защо? Защо допуснахте да ни ограбват? Защо допуснахте през всички тия години и другите правителства, които бяхте, България да затъва, да затъва, да затъва и сега ще започваме отново. Сега ще се прераждаме. Те някои хора не могат да дишат вече, те не могат да мърдат. Те не вярват в нищо, ни в Господа, ни в дявола. Вие разбирате ли, че вече имаме народ, който не вярва в нищо? Той е потънал и гледа като безпомощно дете и чака някой да му подаде ръка. Ние пак си говорим тук за велики идеали и принципи и за програми 2020 и за евроатлантически принципи. Не, има едни принципи и те са да работим за народа си. Ако не почнете да вдигате доходите веднага, ще получите отново омерзението на българския народ и ще има не само избори, ще има протести, може да има и гражданска война. Казвам го с загриженост, защото не го искам, но може да стане. Ако не се хванем в ръце, Атака ще подкрепи всяко усилие българския народ да живее по-добре. Казвам го ясно и категорично. Това не е съглашение с никого. Атака ще бъде против всяко действие, което е против интереса на българския народ. Всичко свързано с повдигане на доходите, с референдумите. Айде да ви видя, айде да гласувайте сега, ще внесем референдумите да се правят с 50 000 гласа да се инициира референдум. Гласувайте, подкрепете го да ви видя. Айде големите политици, дето си играхте на политика толкова години. Айде подкрепете го това, народа да бъде контрол. С 50 000 гласа да се инициира референдум и неговото решение да бъде задължително. Не това с този закон сега с 500 000, както е Швейцария. Айде подкрепете го да ви видя. Не ми излизате с някакви обяснения, че не знам си какво не може да стане. Направете го това. Айде гласувайте минималната заплата да стане 1000 лева.
Знаете ли какво ви предлагам? Сега го предлагам официално тук на временното ръководство на Народното събрание. Заплатите на народните представители да бъдат колкото е минималната заплата в България. За да може вие самите да искате да я вдигнете на 1000 лева тогава. А не да ми се смеете арогантно тук, вие милионерите, да викате, това не може да стане. Може да стане, може. Настоявам също така да започне работа за вдигане на пенсиите, поне най-ниските веднага и постепенно пенсиите да стигнат до това, което трябва да бъде европейското равнище. Веднага да се почне работа по това. Нищо друго не е по-важно. Сметките за тока могат да паднат веднага с поправката, която сега предлагаме. Айде да ви видя всички сега, които се изказвате, че трябва да работим градивно. Айде, работете градивно. Ето е предложението. Поправка в Закона за енергетика, веднага да паднат сметките. И още нещо предлагам за партийните субсидии. Или да бъдат премахнати, или да бъдат силно, драстично намалени, а тези партии, които не влизат в парламента, да не получават изобщо субсидии. Защото те в момента им се пада да вземат 48 милиона. А майките не получиха добавките си, защото нямаше 30 милиона. Великото правителство на ГЕРБ не можа да намери 30 милиона, за да ги даде на майките. Ето ги веднага казвам откъде. 48 милиона от партиите, които съществуват само за това да вземат субсидия. Иначе те много знаят да плюят как срещу партийните субсидии, но сега с потни ръчички броят банкноти. Нека да паднат субсидиите и депутатската заплата да бъде колкото една минимална заплата. Айде да ви видя. Смейте се, викайте, свиркайте. Що, не искате ли? Айде, добре, айде да покажете на хората, че можете като тях, че може да живеете с колкото тяхната минимална заплата. И тогава, когато внеса предложението си в Комисията по социална политика, както го внесох в миналия парламент, и всички партии го отхвърлиха, освен Атака, минималната заплата да се вдигне. Що го отхвърлихте? Обяснете на народа. Не ми разтягате лукуми от тази трибуна. Обяснете защо отхвърляхте нашите предложения. Защо отхвърляхте да има референдуми, да може да има народовластие, да има по-високи доходи, да се върне златото в български ръце, да започне да работи българска икономика, да не сме само колониална държава. Що го отхвърляхте това? Това ще отговаряте сега следващите дни и седмици, а аз ще бъда този, който ще задавам въпроси и ще търся сметка. От тук нататък вие трябва само да отговаряте за това, което сте вършили. А тези, които ще управляват, да си правят сметката, че аз са стъпили на криво, ги чака народния гняв. Това е всичко, което за днес имам да ви кажа. Ще имаме и други възможности, вероятно се видим, ако не се разтури веднага парламента. Желая ви здраве и покаяние. Да живее България! Заповядайте.